Да, коте, мама му направила снимка и то седи на тока, това коте. Това са папа. Папа, къде си? Папа, къде си? Окей. Добре, така бе, Гошо. Къде си го носиш, мам? Ти си бабко. Къде? Ти си бабко. Къде? Ги отежи ли? Хайде, пусни го, мамо, спокойно да ти. Чучи, катаме, кой коламе, са стилхота. Томата, не. А морковчето? Мокочета и хе. Лаката го пусти ли? Да. Какво? Ами ти нали папка, ма, бабо? Бобо ти даде яйчице. Леко да не паднеш. Чакай, леко виж къде е. Ти не можеш да видиш